Добро утро, хора! Часа 6:30 и в днешното видео ще ви взема с мен. Един ден ще прекара така цяло сме, ще ходим заедно от Даскал, ще ходим заедно на процедури, ще ходим заедно в фитнес, ще имаме много уроци. Но работи ще видите днес, така че да, но първо, преди да тръгнем за Даскал, нека се оправим. Така хора, готова съм. The fit of today is на чорски. Те искам да кажа друг от Тикмайорт ми. И ще си сложа си тези адидаски. И даже ще хапна тази вафличка. На балкона сме. Има малко череши. Но поне има. След 10 минути ще тръгна. Тук имам торта. За едно момиче от Даскал, защото днеска е рождения ден. Днеска празнувам два рождени дена. Не е моя, но две много. Едната ми не ми е чак толкова близка, но другата ми е така тук на сърцето ми е. Обичкам си я. Така че да. Но днеска двете са рожденички. Така че да. Оправила съм си райста, както и дрехите си ги приготвих вечерта преди това. Осъзнах, че просто това е много по-добре за мене. По-лесно е така на мене, така че I think it's до някъде good, но сега отиваме на Даскал, минаваме Даскал и не знам кога ще се видиме, но сега ще видите как ще ми продължи деня. Happy birthday to you! Така хора, сега се прибрах. Като сега се отивам на фитнес, като съученичката ми Мими ме чака долу. Аз само набързо се прибрах да взема нещата. Така че да. Да, сега най-сетне поне. Мале, слава Богу, че ни намалиха часовете с 10 минути, заради жегата. Че ако не беше това, ще ходя на фитнес чак вечерта. Но тук сега ще ходиме и след това отиваме на кола маска, така че yes! Така хора, часа е 2 и аз свърших с фитнеса и се радвам, че успях сега да отида точно след Даскал. Тоест, че ми намалиха ми часовете с половин час. Тоест, заради жегата ни пуснаха половин час по-рано, за което много се радвам, защото само трябва да мисля да хода след урок ми по италиански, който не знам кога ще свърши, да хода на фитнес и да е предпълнено. Аз това имам време. So yes, има половин час до това процедурата ми и така. Така хора, малко излизам нелепо, обаче много леко нещо. Това се чейнжнах и отивам на кола маска. Така хора, върнах се от кола маска, всичко мина супер, поживо поздраво, даже отново, днеска този ден направо все с половин час някакво по-рано ми стават нещата от планираното, така че с всичко, което имах ангажирано, освен урока ми, направих. Сега урока ми имам тук вкъщи, онлайн, и аз стоях и до мола да купа органайзери, защото ще ходим на нови хан до вечера. И там имаме едно местенце. И да купа органайзери. Та купих такива. Един по-голям, един по-малък. За работи, които държим там. И ще купих обяд за по-малко леви 50 от мители и от едно хихо с борбинка. Това ми е най-любимото хихо ever. Така че, да, сега ще си хапна. И започва урока и не знам за вас кога ще се видим. Така хора, бурята почна. И урока ми по италиански свърши, като беше 1 час. И също почнах по-рано от обичайно, така че имахме време да поклюкарим. So
се увидя. След малко искам сега вече верно да седна, да си поотпочина и ще си оправям багажа за нови хан. Така хора, тук в толкова малък съм си сложила просто дрехите, които ще нося на нови хан. Козметиката, която ще оставя ми, ще нося там. Така че, да, и учебниците ще си взема, защото на къде без учене, просто трябва да се учи. Това е, изпити идват. Така че, да. Така хора, вече следващата сутрин забравих да направя аутро, защото много япвах. Но това беше нещо, което сме се видяли така хора на фитнес. Да, как хора на фитнес, как съм надаскал. Когато от ден даскал имах само 2 часа от 6. Всички другите 4 бяха буквално гражданско. Така че да. И така видяхте как дойдохме тук. Да, надявам се да ви е харесало. Ако е така, лайк, subscribe и ще се видим в следващото видео.